Nur den Tri. Da ist Gamer halt hier. Ich steh rein. Butter hier ist selbst rot. Bullshit, Bullshit, das ist Battle Royale. Malcolm, wir waren gerade da. Wie schnell der Tanz? Du ein Klick, Kuchen. Das ruhig mach. Jetzt bitte Johnny Vorwitz. Na brav, puske, puske. Duo. Bitte, mi se poigrajem prvo malko duo, posle se poigrajem kolap i na kraja, thrower, odčuvam go tazi Vietnam. Kaf je to, je luk? Кикни го. О, да, може да играем с фенове скоро. Говори само малко по-силно. И по-силно. Добре. Увеличи микрофона. Увеличи си микрофона. Така мисля, че се чува по-добре. На максимум ли е? Окей. Пишеме на сладеца на скиновете. Сега на килките. Аз ще бъда на храниците. И на гвайзайт. А вижте. Аз ще бъда за... А вижте, какво става тук. Мар, лед, мар, лед. О, да, предлагате къде да скачате. Парадайз, лед. На мен не ме гледа никой. А гледаме един човек. Пиши в коментарите къде да скочим на тази игра. Какво ги има, Петли? Какво, стрима ли ти гледа? Не, той те гледа. Вече не ме гледа никой. Еми натиска с PlayStation бутона към задържа, че има забора отца, гледаме един човек. Пиши, пишете къде да скачаме. О, дай ми лидер, че на тебе да ти зарежда. Пишете къде да скачаме тази игра. О, да, ма сладете се на... Ето това... Това... Марка, ти ли не спиша? О? Не. Беге прото, кой е тогава? Не съм мога! Оф! Фига, все в другото. Я така не ме пускаме, бе! Ти чуваш, ще играем Save the World първо, както се казва клипът ми. Познай Save the World и Battle Royale. Ура, пичове, поканете нас, че сте аккаунти. Тек 1, 2, 3, тек 1, 2, 3, Марио, не се живе. За приятели, Epic Friends. Аз съм Марк. Или просто... О, пичове, ако играете Fortnite, пишете вашите аккаунти. Кой е Ицака и Радака? Кой е Ицака и Радака? Двама човека ме гледат. Ицака и Радака. Пиши си ник... Пиши кой си ти. БГ Прото, пиши си никнейма в описанието. Да, уе. Тинко! Марка, знам, че си ти.
вторият да пише поне. Вторият кой е пише? Маме ме гледа някакъв и чака и радъка. Вторият да пише. Как бе? Те са двама човека. Как ти гледа един? Ти не бе, двама ме гледат. И мен. Е, вече един. Малко знам, че ти се бегат. Се задъха, бе. Гледай са как ги къса на Fortnite. Трима човека ме гледат. Да, е това един и цака и радака е от нашите тренировки. И за тренировки си ти обаче от на един приятел акаунта. Окей, дай му Марио. Давам му, давам му. Мале пичове, как ми лагва. Да, е долу. Сега ви пишем едно след. Не, ще ми забива стрима. Нашия бичър е забил. Мале пичо, какъв ноускоп. Имам лама фрагмент. Това не се слага. Ево, отдалече се от... Кво? Имам лама фрагмент. Еко, ева. За тебе съм. Ми, ева да се отдалече, ме пускай го, пускай го. Вижте, пак е взял метална лама. Метална лама, ама дава дърво, пише. Обяснете ли какво е това? Я да кибам... Тук ги и так не взема умата. Колко човека те гледат? Абе? Един. Мене двама. Ай, ело да трейднеме. Ай, дай ми един гривдигър. Като може. Не, дай ми един гривдигър. Изчакай. Ще долго пукам. И чакай, че ми лагва много. Когато искаш ми кажи за скар. Ако изчакай. Са не искаш скар, нали? Не, после ще го взем. Изчакай. In this case, we'll need to build up to place that later. Bonus challenge is now available. Ew. Oh, yeah. Fire zombies are chucking. Let me go, baby. Okay. You got to come to the moment.
на стрим при... Един човек. Мам. Хайде, 300 пара зомбита. Ела да ти го дам. Чакай, трябва да гибна нещо. Подробно? А, той е, старти. Не, това не е стария. Толка дори ми даден и хъпи. Кой пар левел? 8-9. Ако искаш, може да го ресайкълни. Да, и си взех 3 малакай. Ресайкни го, защото ми даде грейв дигър и... Ти ми даде твой пълен, аз си давам това момента. О, да, питаме сега с Майло, трябва да заградиме тук атласа. И да ви говорим за географски атлас. Географски атлас, вика. Е, атлас по география. Хе-хе, има летящ атлас. Малакайт. Колко две, нали, диез, бе? О, да, пичове, ако искате... Да, казахме ви, че сте има без стрим и казахме, сте има! И сте има! Вече не ме гледат, не ме гледат хора. Не, не, двама. Моля вторият, който е да... Опишете коментарите, кои сте. Трима, кой е третият? Ти ли си третият? Не. Чакай, еле, не знам как да излезна от тамина. О, да, после може да играем с фенове. Ако се съберете много на стрима, де. Да. Аз ще изграда и другия атлас. Турудури, тури, бел, бел. Може и до вечера да направим един найт стрим. Колко човека те гледат? Един, 10 стрим. Ма не искат да пишат кои са. Пинко. Вика, ти ли го пиша това, признаеш ли? Не! Аз го писах, бе. Пагли, стримва. Пагли. О, да, може да се абонирате за Пагли Офисъл. Глад на човек. О, да, Пагли преподава уроци по Мерт Форт Батъл Роял. Неговите уроки знаете, че са Фоши Мен и Марио не иска да играеш много повече. Ако сте се абонирали за ProGamerBG, отабонирайте се. А, да, ако сте се абонирали за ProGamerBG, отабонирайте се. Карам пичове да му се събват за събове. Прай съб за съб. Кумявка. Да, не иска се да изкуши Марио, питайте. Е, да. Вика му е мрако. Не. Вика му е про
Ти си много добър, ай да направим стъп за стъба. И Марио вика не. Но после питам мене и аз му викам не. О да, ако искате да се абонирате за мен, аз се абонирам за мен. Що след често? Не съм за съп, бе! Так му говорихме, че по Боби прави съп за съп. Ма се ебавам, бе, уми! Ако искате Марио да се абонира за вас, абонирайте се за мене. Обратна птица. Да пише в коментарите човека, който ме гледа. Намерихме Шадово. Фак с... Не! Не е топ! Йо, двама са, които сте, пишете вашите имена. Без, аз съм рип, аз съм рип, аз съм рип. Не, ще загубя куто. Да пиши в коментарите този, който ме гледа. И мен, който ме гледате. Който ме гледате, да си си. Имах 4К тук, а това е 4К метал имах. Това имам 2580 метал. Толкова да ми писали стрима. Стрима. Който е третия да каже, да пише, че... Който е третия да пише, че е третия. Стърди. Шести лео, чест лут! Майку! Фи нещо ми даде! Малакайт! 100 малакайт! Даде ти 100 малачите! Да? Даде ти 100 малакайт! Да бе! За колко имаш? А... 97. Да, но ти е 100, имаш 97. Не, ябавам те, не ми даде малко чит. Логика. Аз събирам бактериите на бузите. О, лама фрагмент. Фрагмент. Та пичове, какво е мрега от ракетите, бе? Идвай, бе, лама фрагмент. Не мога, бе, брат, мина съм и се бия за... За чест. Фрагмент. Не, бе, толкова ме убие. Йес, пичове, йес. Само, че някой идва да ми крадне честовете. Кил да ме ник. Ма не съм аз, не съм аз. Бактерия. Какво се буташ в мене, Това си е за мен. Какво се буташ в мене, какво се буташ? Кил да ми. Пускай. Има зомби, чакай. А така.
Ти де всичко. Аз взех кварц, минерал паудър и това. Колко мало очите имаш? Колко сърдите имаш? Сърди. 393. Малакайт. А колко малакайт? 120. О, аз Марио, на 100 на лут, като бяхме, имахме 0 малакай. А сега имаме фрагмент. Представете си, Кенни Бълей, светът на малачите. Кенни Бълей, светът на малакайта. След малко тя ме направя трапление. На твоето ли? Да, бе. Е, дай ми две. Фу, две? Дай ми две. А, силвър, дай ми. А то само две даде. Искам да имам 200, де. А то само две даде. Ами аз искам 200 да имам точно. Еми не знам, то аз искам да имам 200 малък. Малъчите, ама. Малакайт. Малъчите. Ех, как искам ти го открадна. А, откраднал съм ти го. Ти задейства с фаза Бахмет. О, да, пичове, искам само да ви кажа, абонирайте се за мен, мен и мен. Но човека ме гледат. Какво стримваш? А? Какъв си е твой канал? На кой бе? Абе? На кой твич канал, как ме? Про Боби. Но той какво ти пише? А не от него бе. Ау. Кажи. Кажи, за какво е? За какво да те мятна? Тогава тази. Какво стримваш в? Браво тебе. You got this, Commander. Ah, не, по-YouTube. И Марио да не пойдем. Марка, това си ги. Не, аз съм, аз ги мютнах. Е, проба би го мютнах. Да ми е мютнах. Не им бъде ли? Туич ли? Аз па съм ги стримвам в YouTube, ай па съм. Не имате ли поне кой би да ви гледам? Ние правим танца стрим. А гледа ли ме някой? Нам то е по-интересно. Save the World 4, а класа трябва да спасим. Два са във въздуха, другите... Ма защо си ги загръждал така, къде са във въздуха? Така да съм сигурен. Не. Ще ве мютна, че не чуваме с петък.
Se spetek. Mir ti gi. Da mi nešto više, Mario. E, što tu ne meću uvazati? Što tu ne meću uvazati, kako govorite? Ne znam, nešto... Takav... Nije tu gi ti? Думай по-силно, бе! Е, светлик! Чакай, бе! Докато си кляскам, добре. Как ти допуснаха това? Шо? Не, ясно. Абе, бате, те са пробили отдолу ли? Не са искате отдолу ли? Ето ви отдолу. Моли. Крафти ли иска? Просто не знам. Чакай, че не виждам. Супер страшно. Ало, трябвайте... Той. Просто ми отнал Дани и Дани пита. Що не вид, що не ти чув? Що не ти чув? А не від нього се говора по-сильно. Се говора по-сильно. След ігра. Не прав на следващата ігра. Че немам место да се сложа следващата в сторизи. Какво говориш? Немам место да крафтвам айтеми и такива. Следва се игра се крафтва. Ти ми дай стария си. Кво стария си? Как? Защо? Да. Аз дадох грейд дизи. Ето, защо ми го даде? Да го беше ресайкал много. Бъй, нато. Тук на едно на едно. Аз ги пожрах, сдам бъстери. Да, след малко батъл. Бях, ако ни тръгне. Ало! Ало! Много тихо, бе, чувам всички... Кво? Моя е на мамо. Аз не бе чувам. Окей, говоря по-силно. А така. Там ги пожелах с дамбъста. Граждани! Граждан, те не могат ниче, крие само отвори. Боби, ти ще го смириш с това игра?
почва да бегам на нещо. Били са го! Море, 30 секунди! Майна, тали бе! Там меткат зомбисата! Го ставам да ни го развиват. Защото свърши. Да правим ли троп на нюка? Не, дай малко батъл. Всяко не съм мой комбо, но тай... Аз съм на второ по комбо, майни. О, 5-6. Пюрдро по Фрейди стан 136 левел. Мога да се мъдра. Аре, батъл. Аз ще мютна пробваш, защото той ме е мютнал. Данка, думай по-силно, но нещо не те чувам. Ако е. Какво му става? Да ни, купили си пара. Много не бъде колко не бъде. О, да не бъде да бъде кара. Пожвам да бегам, бат. Пожвам да бегам. О, мога да... Мога да се правя... Трябва ми криса. Сива и си правя. Е, брати, кара да ми е... Огнен плътва. Uncommon perk cake. Или пърк with a maniaga perks. Браво! Да се отвора ламите. О, Боби! Имаш ли огнен стар да крафтваш? Защото аз вече мога да крафтвам легендари. Огнен! Пуска се в YouTube клипа. Това е клип стрим, едно също. Пичове, абонирайте се за... Аз как да си го направя огнен... Еми отиваш на Armory Cinematic. Да. И там натискаш на толпачно оръжие. Да. Upgrade. Натискаш квадрат. Там ти показва долу upgrade, нали? Натискаш го. Да. И модифи пърк. И? И там отиваш където ти е третото. Имаш ли някакъв пято, някакво кръгло като вода ли е огън? Да бе, да бе, да. И там третото и си ги правя. Почвам да бегам, бати. Бум. Аз съм до баба.
hard time. Chocolate. Oh, I didn't have bread. Pusete bombi! Bombi pusti, Danka! Modus pompite! Boji, viš komentarite! Fatti missione. Da. ну. Пеште бама от стрима са. Тот не знае обстата. Добре, бани. Мот е бамна от партито. Ей, Марка, може да го бам, може да те бамне, ама имаш, има как по партията да му го кажеш. Може да те бамне, ама имаш, има как по партията да му го кажеш. Ай, помисли. Е, пробуй, ти си гей. Не, бамнахте за малко, майче. Не, верно. Ото, промови, искам да се отабонирате за мен. Не знам. Ото, промови, искам да се отабонирате за мен. Да, ели, са ти дам дизлайк. Отабонирайте се, аз съм пробови! Отабонирайте се! Отабонирайте се, аз съм пробови! Отабонирайте се! Да вече те бамна. За 900 секунди. Аз го мютнах, да видя какво ще каже от стрима. Почвам да бям. Кажи му, че съм го мютнал, да видя какво ще каже от стрима. Почвам да бям. Скажи карта, почна да бям, бак. Не знал се! Не знал се! Кой ме е минал? Марио, бе! Марио, бе!